в теб, много секс фактор в теб. Знаеш ли, знаеш ли? Виж, 100 очи как те следят, повод си да изневерят. Знаеш ли, знаеш ли? Имаш всичко и дори ти не търсиш мъж с пари. Просто мъжете с много пари те търсят теб. Тялото ти е опият, само да го гледа виги се свят. Дяволът днес пак е заед и да го замести ще прати теб. Тялото ти е опият, който го погледне виги му се свят. Не съм против, с мене си играй, просто ти си най-най-най-най-най. Coşarken bir sıkı dostlar yanımda, boş kadehler masamda, dolarken, taşarken onu gördüm karşımda, bir edepsiz merkaba geldi ve ansızın oturdu inadına. Bir of çekip Allah dedin, öylesini ben hiç görmedim. Diğerleri sadece sevebilir ama bense uğruna ölebilirim. Bir ah çekip dünya dedin, bu gece bana dar mı eririm? Gözlerime baksan, inanacaksan söyle rakı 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 büyük. Тялото ти е опият, само да го гледа виги се свят. Дяволът днес пак е заед и да го замести ще пратил теб. Тялото ти е опият, който го погледне виги му се свят. Не съм против, с мене си играй, просто ти си най-най